Започваме. Значи, когато слагаш флешка, ти се появява програмка Кодер 22. Натискаш я. Нали така? Да. След това, като натиснеш И на портрет. Портрет, да, натискаш Портрет 2. Екс. Портрет 2, където пише. Да, портрет 2, да. Портрет 2. Нали натисна? А къде е моето Портрет 2? А на мой екран какво се вижда? Нали, вижда се апарата, нали? Да. Когато натиснеш Портрет 2, влизаш в самата програма. Влязал си в програма, имаш 4 копчи. Сеанс, Портрет, обработка, вид. Когато натискаш камера, вот с видеокамери се появяват. Като натиснеш камерка, за сега в момента си говорим и камера е включена, затова не работи. Но по принцип можеш да направиш и през видео. През камера, която имаш снимка на човека, който гледаш. Е сега като ви гледам, мога да направя снимка и да го сложа, нали, в апарат. Това е за Да. видеокамера, когато имаш на видеокамера на лаптопа. Когато натиснеш портрет, думичка загрузите. Тогава ти имаш на лаптопа, например, сложени снимки, които ти трябват. Който ти си получил или ви сте получили Да. предварително. Да. Виждате ги. Ето. Това от папката. Значи, направила съм папка на тема Кодър 22 и в тая папка имаме месеци, който, нали, всеки месец, април, август. Виждате по месеци. Например, Да. и всеки месец човека, който идва, е записан. Да. Например, април, като отвориме, айде вземе някой от април. Ето тук ми имаме една жена, която гледахме. Гледахме една картина. Тя, Зори, не знае, че картини също могат да бъдат гледани. Нали? Нещо си изчезна. Защо изчезна така? Не знае, да. И за живот не става, бати. Зори става за животни, за талисмани, за картини. Сега виждаш ли картина? Това е петел, нали? Да. Тази картина я купих в Турция, в един ресторант в Истанбул, като дойдохме. И тя висеше на стена, нали, на кухнята, близко към кухня. Много картини имаше на една рускиня, която, оказа се, после разбрах, че е загинала. И взех го този петел. Той е голям. Нали, той сега не се личи, че е голям, но е голям, например. Е толкова голям, нали, толкова голяма масло. Много хубава картина. Петел, излъчването му уникално. Обаче моите приятели са прибирали с кола, аз съм с самолет. Сложили сме в кола и те са пострадали много силно в тежка катастрофа. Тогава аз помислих дали не би петел носи някаква лоша енергия. Вижте какво сме намерили в този петел. Сега го разрязвам. Как продължаваме, нали? Може и с човека. Сега говоря за петел, защото ще ви е интересно. Лицето го разрязвате на две половинки или картина, старайтесь да я направите симетрично на две половинки. Като хващаш, слагаш на червената чертичка и се появяват и си местиш жълтата линия. Синята линия ти дели в една посока и в друга посока. Жълтата линия се движи, а синя линия само се раздели. Като направих е така картината да ми стои, нали, равничко, след това натискаш копче обработка. След това натискаш копче създать вторични портрети. И вижте какво чудовище се получи. Той петел. Ето. Петела си излезе едно демонче, който е, нали, знаете, че лошо и добро няма. Има различни видове енергия. И сега как да го разбереш какво е, като го сложихме е на така и започна да се появява един образ. Нали виждате екрана? Гледайте го. Той си седи тук, тук е демончето, тук отдолу, вижте как отворил устата един, е тук долу. Да.
Много интересно беше, но това вече като съм го купила тая картина, никак не е евтина. И сме я сложили вкъщи, обаче ние знаеме, че тя такава и вече имаме защитни сили пред тая картина. Но по-хубаво, ако върна време, не трябва да я купувам тая картина, честно да ви кажа. Ако бях я предварително изследвала, ни нямаше да я купя, да? Защото е прекалено силна. Ти като тръгнеш, тук има не само един, тук има един, втори, трети, четвърти, пети. И щом си хора загинали, нали, то до смърт един просто, не знам, тя беше в реанимация жената. Те са ми приятели, много близки, нали? То просто вика. Аз даже мислих, че тя картина изгоряла с колата. Обаче тя вика, не, спасихме картина и картината си все пак дошла при мен. И аз вече викам, Господи, дайте да ви измерим тая картина. Това ви за картина. И сега, стигнахме, значи портрет. Ще повторя, загрузить. От папката взимам снимка. Ето, например, тази жена. Тя реши така да си сложи ръце. Ето е жената. Тук горе имате малко повече по проценти от снимката да се вижда 150-200%. Слагаме на 50, защото по-удобно. С копче отстрани можем да местиме по-нагоре, по-надолу портрета. Ето жената си така ми изпрати, така решила да сложи ръцете. Защо така? Никой не знае, но явно решила така. Както човек застанал, както ви пратил снимка, така е трябвало да си негови ангели, духовни учители, така са решили да му дадат шанса да го видиме в такава ситуация. Никога не връщам снимки, нали, ако снимките са, ето, например, с тези ръце. Тя решила жената така, значи така ще бъде. Пак виждате, с червеничко раздвижвам, слагам. Обработка, създать вторични портрети и получаваме духовен портрет и жизнен портрет. И почваме от тези два портрета да си сравняваме. Но това ще стане утре урока как да сравняваме и какви позиции гледаме. Сега техническа част, нали? Като направите това Да. сравнение, след това една чертичка има, като на нея натишеш, пише експеримент. Една чертичка. Натискаш експеримент и почва да се появяват черно-бели снимки. Те са четири. По същия начин тук можеш да си движиш нагоре-надолу. Жената, между другото, се занимавала с рейки и искала да види дали ръцете са е добри. И почвате тук отстрани, отдолу, под камерката, под горния ред, има 2V, 0 и ОК. Когато натискаш двойка, ОК си светва, натискаш ОК, превключва. Когато картина не е точна ясна, тогава можеш да коригираш черно-бели стъпки с тоя 0. Например, сега е тук по-тъмно, увеличаваме 1, 2, 3, 4. ОК. Вижте, осветляват се лицата и горе се появяват. Значи, това е процес на осветляването и изучаването на кода. Става постепенно, нали? Можеш да сложиш 4, можеш да сложиш 7 и постепенно, нали, можеш да сложиш по-малко, можеш да сложиш 3. Нали, да видиш това, което ще ти се даде, да видиш на тая жена. Зори, какво виждаш? Като ангела му е, като е на главата, сякаш. Нагола, да. Да, отгоре. Да. На върха. На Да, върха е да, да. на Вижте мачето. ръцете как е. Ръцете са много, да, Много. такива. А Това е, иначе нали, арата е по-голяма, между другото. съдържанието. Арата е 4 см над Да, да, да. Точно така. главата. Да. Но когато знаеш име, фамилия, не ви го казвам, просто ви казвам как работим сега, нали, схема как работим. Когато знаеш име, фамилия, дата на раждане, когато си начертил график, за който говорим, за 7 години, вече образа на този човек е в главата ви, тогава започва да си влизате в акашови записи в нейната библиотека, където има съдържание за нейния живот. И тук горе виждате един човек, който като разперел крилата. Сега ви казвам, нещо ново става в света, който до сега не ми се е случило. Много ангели след коронавируса, ангели слезли на по-низко ниво и се показват. И просто си работят с нас много силно, но това е отделен урок за ангели, пак ще говорим отделно. Така, продължаваме с технически подробности. Натискаме 2, натискаме И. Пускаме И, пак си све, натискаме. Променя се, виждате? Пак четеме кода. Записваме в тетрадка или четем, ако директно говорим, просто говорим. Човек си сам записва. Натискаме V. Нали, V. Тук имаме пак и с точка. И точка ни дава промяна. Окей, ето я.
променя се. Виждате, махаме точка и точка, пак натискаме ОК. Променя се. Значи имаме 4 филтра. Черно-бял и такъв черно-бял непрозрачен и черно-бял е прозрачен. И виждате тук сега. Ето, например, малко напред от сутрешен урок. Винаги е такива кръгчета, които има над човека, са е тук. Това е значи годините, което една година, която носи информация за жената. Нали? Че след 6 години, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6-то виждам тук, и 3 месеца, 4, 5 месеца, след 6 години и 5 месеца в нейния живот ще се случи събитие, което е жизненно важно. Така, например, при Милен Цветков имаше 6 кръга, след 6 години той умрял. Кръговете бяха черни обаче. Но аз това сега го знам чисто от практическа гледна точка, нали? Защото прикалено много, това е, как да ви го кажа, това е натрупване за 13 години опитност от гледане. Защото аз мога да ви кажа хора и да покажа, които сме гледали, които вече са умряли, как да различим кога човек може да умре. Нали, какъв знак ни дава тази снимка, кога човек ще умре? Защото вече минало през моите ръце хора, които са умряли. Нали, които съм гледала и те са умряли, и аз какво им казах. Например, този професор Стаминов също му казах, че ще се случи беда, но така, значи, тук 2-3 натискаме. Сега тук горе, като имаме 75%, увеличаваме 100%. Виждате, разглеждаме, увеличаваме 150%, увеличаваме. Много добре сега се вижда същество, което е стои в главата, нали, в седмата чакра. Виждате? Има и пирамида. Има, да, е пирамида. Това по съдържание, нали, ви казвам утре. Днеска техника. Сега тук имате едно квадратче последно, на това квадратче като натиск, на весь екран се казва. Ето, и той става на весь екран. Цялата снимка отгоре до долу получава. Така, емблематични снимки, които имам, фрапиращи такива, даже мога да ви намеря на Милен Цветков да го погледаме заедно, да ви обяснявам, нали, постепенно какво виждаш и какво значи всяко. Тук, ако искате пак да повториме, нали, как сме го правиме. Когато искаш да запомниш тези две цветни снимки, натискаш тук сейф, ето го. Само минутка да затворя, задното прозорче да затворим. Сега, тук копчета, екранче с две, първото, нали? Да започнем пак от горния ред от начало. Първата папчица отворена, отваряме. Тук ти показват какви снимки имаш и какво е ти е качено на екран, нали? Август, например, ето август имаш много хора, да. Ето тук. А, така, е това дете, после заедно, много ми е интересно Зори какво ще каже. Това дете, виждаш го, Зори? Да. Това момче живее в Германия и няма дете на 10 годишна възраст, българче. Живее с майка и баща българи в Германия. Снимката, направена от баба, майка и баща не разрешават никой да го докосне и не вярват в нашите, нали, знания. Обаче баба прави тайно снимка, баба на 89 години. Прави снимка, тя живее в едно село в Пловдив и ми я праща да разгледаме защо няма дете и така няма това детенце. Направили сме с нея, а тя е също гледачка. Бабата, нали, тя работи в селото, известна на местност пловдивска гледачка. Обаче децата не понасят това нещо и казват, това не съществува, ти си луда баба и това е. Значи и това заедно дете утре ще го разгледаме, обаче много интересно какво искам да ви кажа. Кой има право да си бърка в кашеви записи? По роднинска връзка, майка, баща, баба, дядо, всички, които имат една кръв, имат право. Олга, не натисна на мют. Да, да, момент. Добре. Да, да. Всички по кръвна линия имат право да си гледат, нали, и да дават снимка. Но ако, например, любовник и любовница не може, желателно не. Нали, или защото ние сами се нарушаваме кода, така да го нарека, кода на честа, нали, защото нямаш право да бъркаш в чуждото, нали, непознато тяло. Но ако човек, мъж и жена живеят заедно и си живеят там дълго години, но когато ми звънят, например, аз имам любовник там, така да може да го видим? Не може. Любовника не може, защото, нали, за какво ти е мръсна игри да правим, ще стане, няма да стане. Нека да дойде сам или да даде разрешение. Или, нали, ако кажете така, че да, може, но той трябва да даде разрешение. И тя звъни и казва, да, той дал разрешение. Тя поема отговорност, дали това е лъжа или не.
дали е дал разрешение или гледаме, нали, разглеждаме снимката. Така че в случай, затова обърнах внимание на това момче, това е правнук. Като е внук е внук, като е внук, значи тя има право като баба да се обърни и да помоли за, не, за неговото гледане. И там спасихме го, да знаете, после ще ви разказваме за него. Ще гледаме баба Ванга, ще гледаме с вас и Дънов и всички, които ви интересуват, можете да свалите сами снимки, да ги разглеждаме заедно, да ги описваме и така ще стане много интересно. Така, горната ивичка продължаваме. Първо, нали, загрузить файл. Може от тук, може от сеанс. Нали, и двете копчета са заедно. Тук видео, вход с видеокамера, от камерка, която е включена. Може да пробвате вкъщи сега, като сидите, да си свалите. След това създать вторични портрети. Пак същото, гдето портрет. Аз ви казвам по-къс, нали, по-късо влизане в програма, отколкото по този ред. Нали? Така, портрет загрузить. Взимаме, ето я, даже тази баба Катя ще ви я покажа, тая е същата баба, която е гледачка, ето я. Тя просто в тая папка. Виждате, на моята любима баба Катя. Разделяме. Лей, куршум и там целата, всички там, така. Разделяме на две половинки с червена. Така. След това обработка. Създать вторичный портрет. Ето и два портрета. Два портрета. Така. След това натискаме, запомняме ги, натискаме тук папчица с чертичка и тук дават духовни жизненни портрет. Ако искате изходни портрет, но той изходни портрет има го в папка. Нали? То по принцип не ви трябва, той за да, това. Вече го имаш. Но ако го маркирате, пак можете да го запомните, да знаете от какъв портрет направен духовен и жизнен. Сейф в папка, където сте посочили, е тук сейф, нали? Къде ще го посочите, е тук. Гдето изберете вашата папка и там ще го посочите. Няма да сейфам, защото нали, има. И вече тук разглеждаме. Нали. Искам да ви кажа, че бабата на 89. Представете какъв възраст това е. Виждате тук, ето пак за стрелка горе. Стрелка горе в пирамидата. Значи срока се наближава, но няма да я говорим такива, в никакъв случай, никаква такива лоша работа, не говорим никога. Само това, например, ако виждате, че човека му остана много малко да живее, му казвате, живее по-бързо, живее ден за ден като една година, живее всеки ден като една година. И имах едно момче, което беше от Враца, рак на щитовидна жлеза. И той, жена му доведе, как що, аз виждам, че му остана съвсем малко. Нали? И аз му казах, просто живее ден за ден. Напиши ви към на лище мечти, който имаш, който не е сбъднате. Той пише пред мене, нали? Това. И на жена му викам, е това нещо, трябва това лище да си вземете, да му изпълните всички мечти. И общо взето след там една година човека си умрял, но въпросът е, че малко успял да изпълни мечти, който не се е изпълнил още. Така и такива случаи има, нали? Не е само идват. Добри. Ето, баба я привключваме с чертичка експеримент. Привключваме. И тук вече са и чудеса, да. Да. И явяват се чудеса. Много лесно беше да я гледаме, защото много голям обем информация. Колкото по снимка по-голяма, по-широко, трябва да има пространство. Значи, технически човек ви изпраща снимка. Както ви ми изпращате. Гледате, става, не става. Колкото повече отстрани има информация, толкова повече се отворят акашовите записи. Толкова повече можем да видим. Сега като гледаме бабата, тук нали, има на целия екран, последното, на весь екран, последното копче. Ето, тя е целата на екран. И виждате, тя няма тяло, все едно закопана в земята. Защото вече готова, нали, готова да по пътя да тръгне. Аз даже всеки път, като ми звенеше някое, викам си на къла, мали да не е баба Катя, нещо си е случило. Така че това е, нали, за това. Питайте нещо за самите технически. И всичко ли ти е ясно? То няма сложно. Те са да, заснив. Привключваш, привключваш точица, ок. Ако искаш, давай, сложи някоя снимка или направи си снимка да направиш сам. И включи ни екран, аз ще ти включа екран да споделяш. Добре, само да попитам, ти каза, като правиш снимката да хваща повече информация. Това означава ли? Да. Сега, примерно, е тук на стена да не се прави. Не, може, също може. Ще видиш на стена какво ще излезе, но чисто, как да ти го кажа, това и говоря от практика.
по-интересна снимка, когато е нещо има отзад. Ето като зад мене, нали, има книги, има това. То ще даде повече информация, отколко само бяла стена. Бяла стена също дава информация, но тя дава информация как открити чакри, каква аура ти е, где има пробита аура. Нали, тя като може да я наречем аура терапия. Но в случая информация е скрита. Но ти на човека не му казваш къде да прави снимка. Човек сам избира къде да направи снимка. Виждаш как една жена направи снимка, ръцете ми кръстила така. Едни крият назад, едни слагат крака. Това е човек, трябва да избере място, осветление. Единствено, че трябва лице да е светло, защото иначе излизат много тъмно, не се вижда нищо на лицето. Така че самата снимка не ги ограничаваме хора. Както изпрати, така изпраща снимката. Това като гледане на кафе. Както легнала, както карти легнали, както боб паднал, така е. Нали? Наричаме го гледане в случай. Е, например, гледай сега, ще избереме ето човека с бяла снимка, с бяла стена. Ето. Да, бяла стена. А, между другото, много известен магьосник от Поморие. Той. От морето някъде, не помня, от Поморие, сега не го помня. Така, А сложихме. с очила може ли, или с Може. очила може ли? Той ходи Може. с очила. Той пратил снимка с очила, значи така иска да го виждаме, нали? Не му казваш. Свали очила, направи снимка. А не му казваш. Не му казваш, не, той сам ще се избере. Той ти праща снимка така, както той. Създать вторичный портрет. Ето. Нали, тук вече можем да увеличим на целия екран, да го видим, защото крие се малко снимка, нали, не излиза. Или тук 75%. Ето, вижте, не виждаме. Значи снимка е голям обем. Ако ми посъветваш, Иво или Зори, ако знаете с какъв... Но хора не разбират, тези хора, които пращат снимки. Е, баба Катя, мислите, че разбира как да направи снимка, с какъв обем, с каква резолюция. Не можем да ги ограничаваме. По-скоро сами трябва да си Да. намерим начин тази снимка. Но най-хубава снимка да е сурова, без да е обработена през наша програма. Имам преди друга програма. Нали, през намаляване или увеличаване, защото човека си иска да каже с тази снимка нещо и опраща така. Сега в случая тук нямаме никакви светлосенки зад него, нали? Ако беше зад него нещо друго, щеше веднага да получим информация какво, нали, иска да ни каже пространството. Но като привключваме, и сега чакайте, тук имам троечка, тук трябва първо нула. Окей. Като започваме да привключваме, започват да се появяват постепенно. Ето има точици. Виждате колко много отзад има други точици. Почваш да ги приброиваш, разглеждаш. Тук се появява една, аз го виждам, не знам и дали виждате, като влиза като Свиня. енергия на главата му, виждате неща, нали? И почвате да превключвате. Хубаво няколко пъти така да превключите, да видите какво се получава. И ето ви светлосенка, виждате? Аура, която излъчва, която де-факто хваща енергийна, нали, метафизическо пространство, то има друго виждане. Нали? Ние можем да го видим с очи в случая, нали, ни с вас. Ако можете да видите аура на един човек. Аз това копче, аз мога да виждам аура, но това копче не го държа, защото е уморително на очи. Така ми страдат тия очи от виждане на духчета, на всичко. И като виждам аура, нали, то горе-долу подобно, но малко по-голяма. При него, нали, дава информация сега тук. За него тая информация. Като превключиш, а на друго, вижте как получава се. Тук филтрираш вече, защото тук не се вижда добре. Много тъмна снимка. Т.е. надо минус. Сега отиваш на минус, филтрираш. Ето. И почва да се появяват още и още знания, нали, за него. Но ето, например, тази снимка, как се изглежда и какво можем да кажем по тази снимка, нали, което утре ще работим това. И снимката на баба, където гледахме с вас. Е сега. Бабата си снима на природа, нали? Ето, вижте снимката на баба. Значително повече информация. Пак идват всички знания за нейната аура, за нейните движения. Но съвсем друга информация. Ето. Виждате ли колко пластове има на знания? Защото тя, нейната душа готова да знае и това за себе си, и това, защото тя 89 годишна, естествено, но тя не знаеше, че трябва да седне на природа. Тя може да седне на стена. Нито от мене, нито от вас не зависи как човек ще прати снимката. А този човек, дето само на стена беше, той не знам защо такава снимка направи. Не мога да ви кажа. Я да видим вашето къде. Вие май също бяхте на стена, нали? И вот и пай май също Да. на всички на стена. Но значи така трябвало.
Христо. Христо, ой, извиняюсь, побърка. Ето. Е тая снимка, например. Виж, е тая снимка. Разделяме цветната. Знаеш колко има по нея също много информация. Обаче тя ти е от преди година, нали? Тя от преди Да. Не, не, миналата година ми е лято. Миналата година, да. Преди една година и 2-3 месеца, да. Но общо взето, ако сравниш това с... Е, много различно. Да, да, има много повече информация. Вижте колко повече информация има. Значи, когато снимка да не е фиксирана на бял фон, по-добре, повече информация дава с, като знание. Но и пак и на бял фон може да си снимка и това. На хора не им казвате, не искам на бял фон, но изпратите, да? Направете снимка. Е сега едно момче от Германия също. Аз ще дойда. Аз му пиша, не задължа да идвате, нали? Направете снимка и опратете. Но първото, което, първа е крачка, която правим с хора, които гледаме, обсъждаме снимка и вземаме дата на раждане и от ръка, искрено ви препоръчам, от ръка в някаква тетрадка или аз, нали, имам си листчета, не знам дали, вы знаете, да, листчета имам, аз показах на Иво, аз имам листчета, за всеки човек имам листчета, те се лежат там хиляди листчета в шкафа при мен, не ги изхвърлям. И защо от ръка пиша, Зори, защото като напиша 15, Лилия Чучукова тук, дата на раждане и някак си влизам в канала, нали, на нея, защото веднага почвам да я в физически план да я хващам нейната вълна. И почваш да броеш, после бавничко чертаеш, нали, имам линия, имам си такива червено-синьо химикалче, имам си линика, тук ми лежи. И това всичко бабишки метод да го наречем, обаче този бабишки метод води до една концентрация на този човек, в този човек. Нали? Като чертаеш, особено като изписваш години с ръка и някак си влизаш в история на този човек, в акашевите записи. Но това е за мен. Може би за вас на компютъра ще е по-добре, не знам. Ако Иво реши да на компютъра, аз обяснявам си моя техника, нали? Как правя. И пробвах на компютъра, аз имам, обаче не ми кефи на компютъра, не ми харесва. Пробвайте, може на вас по-добре на компютъра. Брат, имаш на шива ръцете, навсякъде са разперани отгоре. Виж ли нагоре? Ето така, от главата ти насам. А виждаш тук в корема бухала? Да. Да. Бухал в корема, може да си вземеш талисман, че бухал. Ама тялото му разрязано на две. Опс, на половинки разрязани. Краката и мишките системи долу, а другата част горе. Виж как му разрязано на две. Ма са много тънки краката. Изчезват теж. Да, да ги пазиш краката. Добре. Значи давайте сега затваряме тези. Кой сега първи ще покаже как? Ти си Иво. Давай. Айде снимай Зори на камерката и о, давай сега. Сега ще ти напиша, мога да споделиш с мен екрана. Чакайте, знаете какво ще направим? Първо ще изключим записа.